Здравейте, приятели! Вие гледате Песни за душата, а аз съм Миглена Хаджипенчева. Бързам да ви споделя, че днес съм в особено приповдигнато настроение, защото днес имам приятна компания до себе си. Това са дует Тюркоаз, поетите с китара, Галина Москова и Валентин Ангелов. Ние бяхме отново заедно през месец март, и заедно с тях отбелязахме националният празник на България – 3 март. Тогава се насладихме на тяхната историческа поезия, на темите за България, за националните ни герои. Но днес темата е една и единствена – Нейно Величество – любовта. Здравейте, радвам се да ви видя отново в нашето студио. Как сте? Добре. Пролетно. И аз се радвам, че удържахте на думата си и отново сте тук в нашето студио, за да представим и вашата любовна лирика. Но преди това, нека да представим на нашите зрители, кои сте вие, дует Тюркоаз. Следва нашата видеовизитка, за да представим моите гости. Те са от Горна Оряховица, Галина Москова и Валентин Ангелов. Поети с китара или дует Тюркоаз. Дуетът е създаден през 2010 година. Участвал е в бард фестивалите в Шумен, Ловеч и Бургас, където е заемал призови места. Двамата поети са участвали в редица областни, национални и международни поетични конкурси, където са били награждавани за своето творчество. Техни стихове са включени в различни сборници, поетични антологии и алманаси. Членове са на литературен клуб «Вдъхновение» към Народно читалище «Напредък» 1870 град Лясковец и литературен клуб «Асен Разцветников» при Народно читалище «Напредък» 1869 град Горна Оряховица. И след тази видеовизитка думата имате вие. Бихте ли споделили, чия беше идеята да се създаде този дует и всъщност защо избрахте това име Тюркоаз? Винаги ми задават този въпрос. Запознаха ни един прекрасен човек, да спомена ли неговото име в ефир. Разбира се. Това е Дянко Мадемов. Той ни запозна през едно хубаво лято. След това имахме поетична среща с клубовете на Лясковец и Горна Оряховица, който се проведе в Младежкия дом. Така, събрахме се да си почетем стихотворения. И изведнъж изпяхме една песен, тогава първата ни песен по негов текст и музика. Уморих се. И всички там около нас казаха, бе, защо ни много хубаво пеете, защо ни направите дует? Ми мислихме дълго време и решихме да го направим, трябва и да си измислим и за име. И понеже той е зодия Телец, аз съм зодия Водолей и общият камък на двете зодия е Тюркоаз. И се оказа, че този камък е пък камъка на любовта. И затова решихме да пеем песни само за любов. Защото самото име Тюркоаз не може да пеят, да пеем други песни. Много добро решение. Така, просто така ни дойде идеята. А всъщност поезията при вас, двамата, хоби ли е или професия? Не, то е хоби. Аз съм преподавател по физика и математика. А вие? Аз с техника се занимавам. Музата ми може да дойде от случайен звук, от една сричка, от една усмивка, от красива природа, от плач на дете. Толкова много книги тук сте донесли, аз съм респектирана от това. Всъщност, споделете ни какви са вашите награди в литературните конкурси. Ами това са част от
книгите, които са участвали в литературни конкурси във Варна, в Доброглед, в Казанлък, Белоцветните вишни, Меридианът на нощта, това е пък Търновска област, 7 учители участвали в 2011 година. Това пък е Пролетните чувства, алманах издаден от град Лясковец със съдействието на кмета на община Лясковец. Нейният редактор е госпожа Росица Петрова, която е учител по български език и литература в средно училище Максим Райкович, и всяка година издават по една такава книжка. Так, това е традиция в празника на града, 29 юни, да се издава една книжка от със съдействието на община Лясковец и читалището. И това също е такава книга миналата година издадена. И общо взето... Тоест, вътре в тях има награждавани ваши творби. Да, да. Тогава за мен ще е удоволствие да чуя такива творби, които са наградени. Нека да зарадваме и нашите зрители. Добре. Аз ще започна обаче, понеже за любовта. И тук какво казва любовта и какво казва поетът. Това е една поема в две части. Любовта. Очаквах да бъда тази жена. Непокорна, свободна и вярна. Превърнах се в лумнала малка звезда, за да светя, да съм сън и пощада. Не допусках друга такава игра. Песента ми се сля с комините. И след всеки сезон се превръщах в жена, по-жадна, по-гладна от другите. Аз не търсих утеха, а само смеха. Докоснал ме с акорди през юли и с нюансите от пъстри цветя, сухание на пролетни багри. Аз искам твоята любов, безкрайна, жестоко коварна. Аз искам твоя земен безкрай да бъде моята неразгадана вселена. Поетът. След всеки стон ще бъда твой, един безкраен, влюбен рицар. И цар аз мога да ти бъда, знай, а ти царицата под моята стряха. Ела и прегърни ме ти, подай ръката си вълшебна, ще бъда пленник с кута ти любов, а ти за мен ще си утеха мъдра. Благодаря ви, нека да чуем ваш стих. Топла нежност, вали и стича и нежен дъх, пробудената ми скептичност. Вали в жадната ми кръв с тоновете на античност. Вали в безбрежния ми бяг, в пясъчната ми капризност. Вали в поройния ми свят с чувството си на наивност. Вали забързана и зла, отпи от гордия ми смисъл. Вали с финеса на жена, защото Бог така ни е урисал. Вали в стенещата нож, жарта на моята лоялност. Вали с цялата си мощ, с ручейната си фаталност. Вали облечена в грях, разкъсай жалката ми пустош. Вали с топлия си смях и възроди се като чувство. Вали в капките от дъж, обливай с обич всяка бръчка. Вали в спомена на мъж, безкрайно влюбен в твоята същност. Вали изтичай нежен дъх в очите на една безбрежност. Вали в жадната ми кръв, вали с топлата си нежност. Много нежност имам в вашите стихове. Благодаря за този стих. Всъщност, нека да споделя тук и на нашите зрители, че вие претворявате стиховете и в песни. Затова аз нямам търпение да чуя първата песен във ваше изпълнение. Коя е тя? Представете ни песента. Това е песента «Недовършена приказка» по текст и музика на Валентин Ангелов. За първи път я изпълнихме на Бургас тази година, 2019 година, на сцената. Нека ние да я чуем и да й се насладим. Недовършена приказка. Недовършена приказка е нашата любов, а сънят ни е още прощаве. Постелите приливи огън гори, на приказка е нашата любов и сънят ми е още пощаден. Постаените при
Тази хубава песен продължава нашият разговор с дует Тюркоаз. Не бих могла да се лиша от въпроса да ви попитам какво ви вдъхновява да сътворявате любовна лирика. Мен лично живота, красотата, любовта. Той е любов към родината, към майката, към детето, любовта към всичко красиво около нас, което ни заобикаля. Няма как да не сътворяваме такива песни и любов. В този ред на мисли веднага ще ви попитам, коя любов позволява да бъде по-добре описана в стих? Споделената или несподелената любов? Според мен е истинската. За мен е несподелената любов. Несподелената. Тя разпава по-силни огнени чувства. Да. И харесваш... Харесваш някого и искаш да бъдеш с него, но в един момент се разминава. И тогава сътворявате по-силния стих. Да. Убедена бях в мъжкият отговор. Всъщност любовта е вечна тема в изкуството. За нея се говори, за нея се пишат стихове, за нея се пеят и песни. Нямам търпение да чуя следващата ваша песен. Коя ще бъде тя? Това е песента «Мъжка топлина», пак по текст и музика на Валентин Ангелов. Писана е много отдавна, през 2013 година. 2013 година, съвсем спонтанно. Ето сега тук ще чуем позицията на мъжа в песента «Мъжка топлина». Неща не иска твоите сълзи, а спомени завръща и твоето сърце само мълчи, а чувствата с други се прегръща. Връща, а твоето сърце само мълчи, а чувствата с други се прегръща.
след песента «Мъжка топлина» отново продължава нашия разговор в студиото с моите гости. Това са Галина Москова и Валентин Ангелов. Учи ли се поезията? Питах на едно място, може ли да ми дадете насоки път? Не, не се учи. Тя или я можеш, или не можеш, но трябва и труд. Таланта го има, но труда не може просто така да го напишеш, да кажеш, ето, трябва да го напишеш, а да отлежи. А изучавали ли сте пеене? Защото много хубаво пеете. Учила съм народно пеене при господин Петър Ризов и сме разпространявали българския фолклор навсякъде и това ми е закодирано в душата. Аз, като чуя народна песен, просто род. Ми е... Сега нека да се върнем обаче обратно към любовната лирика. Ще ви помоля отново да прочетете по един ваш стих. Ами ще започна аз първо. Едно кратичко избрах. Тя тихо си събуваше обувките. Тя тихо си събуваше обувките. По стъпките на времето танцуваше. След всеки спомен се превръщаше в молитва. Щом чуваше, смеха останал вечер. Политаше като стрела след всяка есен. След всеки стон позираше в небето. Една звезда засветила след него. Една любов завърна се, защото ще дойде време. Няма да ни има. Една светулка ще се лута в мрака. Една жена ще се превърне в сянка. И всичко пак ще продължи, но без възврат. Моето стихче се казва «Пленник». Люби ме, аз искам да бъда твой пленник. Не спирай с целувки да ме наказваш. Мъчи ме с страст и болка от чувства. При гръдките свои от обич ме смазвай. Вържи ме с усмивката и здрава вържи ме. Исус ни изпивай мечтите ми плахи, изгарай с любов сърцето, люби ме, убивай ме с нежност и мигове святи. Не спирай, ти казвам, с любов погуби ме, разкъсай душата ми в своята ярост, с обич безжалостна ти нарани ме и ослепи ме със своята младост. Аз си мисля, че е много хубаво човек да бъде пленник на любовта. Сега отново ще ви помоля да зарадвате нашите зрители с хубава песен във ваше изпълнение. Коя ще бъде тя? Ами това ще бъде песента «Нирвана», текст и музика на Валентин Ангелов. «Нирвана». Звучи да. Мистично, дами и господа, нека да я чуем. И когато звездите се докосна случайно, тя луната съблича своя топъл вуал. А земята пулсира, тъй красива и млада, своята плаха въздишка, своя нежен пожар. Не пресича екватора и зеления пръстен на далечния бял. Тя нощта не е същата. Пеперудите пърха и се ражда живот. Черупки от миди в кипящата пяна не заспиват крилете на безбрежния фар. Не пресича екватора и зеления пръстен на далечния бял хоризонт. Тя нощта е
нощта не е същата. Петеродите върха и се ражда живот. И когато звездите се докоснат случайно, само вятърът плува с неродения танц, а планата на руля в уморените мащи, както бият лъчите с увертюра от раз. Да пресича екватора и зеления пръстен на далечния Перудите пърха и се ражда живо. Нирвана. За всеки един от нас тя е с различно съдържание. Чухме какво е тя за моите гости. Нека сега да ни разкажете малко повече за тези фестивали, така наречените бард фестивали, на които вие участвате. Какви хора са бардовете? Така, въведете ни малко в техния свят. Тези хора, които идват в Бургас, някои от тях са наистина музиканти. Някои от тях пеят песните на Висоцки. Някои на Булато Коджава, на Боб Дилан, а повечето пеят свои произведения, свои произведения, но те пак са за хората, за бита, за незгодите, за всичко, което ни заобикаля, което ни вълнува. В кои градове на България има такива бард фестивали, където участват? Ние участваме в Ловеч има, в Бургас, в Шумен има, в София има, но не конкретно, всяка година си ходим в Бургас и Шумен. В Ловеч. И тази година в София на Софийските вечери. И в София, вечери, да. Софийските вечери ходихме. И това е. Всяка година, докато дойде това време, ние участваме в конкурси, всеки си работи, времето си минава, делниците се нижат един след друг и като дойде време... Очакване на фестивал. Да, очакване на фестивал. Трябва да се... Представяме всяка година да, нова песен. Да, измисляме си нови песни. Любопитна съм сега да чуя следващата ваша песен. Ами мислим Тиха нежност. Под текст и музика на Валентин Ангелов. Точно тази песен бяхме изпяли на Бургас по-миналата година, 2018. За мен и за нашите зрители сега ще е удоволствие да чуем песента Тиха нежност по музика и текст на Валентин Ангелов. Изпълняват дует Тюркоас. Там на предишна война, в кръвта на едничен живот, ти поиска от мен свобода и ми даде без думи любов. Пепелта на предишна война, в кръвта на едничък живот, ти поиска от мен свобода и ми даде без думи любов. Ти си покоя снежен ритъм, аз съм далечна светлина. Щом делим, така е писано. Болката не свършва любовта. Да.
безумната нощ. Теб обикнах и влюбих се аз, по-невинен изгубен и лош. Ти си покоя снежен ритъм, аз съм далеч на светлина. Път, щом делим така е, но болката не свършва любовта. В болката не свършва любовта. Наближаваме финала на днешната ни среща, уважаеми приятели, но в краткото време, което ни остава, отново ще се посветим на творчеството на моите гости. Отново казвам, кои са те, Галина Москова и Валентин Ангелов. Аз искам да прочетете още по едно стихче, като за финал на нашия разговор. Може би вие, господин Ангелов, да започне. Нездържан джаз. Да се надяваш, кой ще те изрови? Цветята ти са станали на тор. Животът ти бездарно си говори с една стена опръскана със сол. Да се преструваш, кой ще ти подскаже, щом ролите ти са една лъжа? Въздишки трябват и порочност даже, две свещи малки и една луна. Да се предаваш, колко ли ще струваш, в очите ти се люшкат брегове. Не се гневи, ненужно се надуваш, стопли студа в нечие сърце. Да се кремираш, няма нищо лошо, покри с нюанс и грозния си свят. И пий по чашка с някой мъж на Божен, случайна среща и нездържан джаз. Да се събличаш, щом ти е просторно, събличай своя позабравен грях и нека обичта ти е безспорна, с любов щастлива на притихнал грях. Послание след бурята. Жената може муза да ти бъде, самотен остров и едно море. На времето стрелките спрели и вятър в безкрайното небе. Сезон от злато, чувство спряло, акорд прощален и каприз, ранена птица и пътека прашна, мечта, стенание и вик. И всяка нощ да бъде стряха и нежност, тишина и флирт. Щом има я жената, майка, ще приоти покълнялият вик. След теб ще бъде буря и торнадо, скала, море и капчица любов. Една е само истинска икона, молитва, сбъдване, един живот. Нека да чуем и сега на нашият финал последната песен във ваше изпълнение днес, а тя носи заглавието В този град. В този град. Цяло е писано за Бургас. По текст музика на Валентин Ангелов. Дами и господа, нека да чуем тази песен В този град. Разбрахме вече, тя е посветена на град Бургас. Благодаря ви за това гостуване. Аз ще ви очаквам отново тук с нови проекти, с нови стихове. Винаги сте добре дошли тук при нас. Успех и в поезията, и в музиката, на всички фестивали, където отивате, ви пожелавам наистина да завладявате публиката и, разбира се, журито, което да оцени по достоинство вашите творби. А с вас, уважаеми зрители, ще се видим отново само след седмица. Сега нека да чуем В този град. След всеки нов каприз отново се обичаме и всеки е щастлив. След всяко дълго скитане, след всеки нов каприз, отново се обичаме и всеки е щастлив.
слуга, възкръсваме почти и литваме със святото и с нашите мъжи.